Когато приемем, че индивида все още е напълно здрав, няма, например, захарен диабет, много подходящи са есенциалните фосфолипиди и по-високи дози витамин Е, токоферол. Доказано подобряват метаболизма на здравата чернодробна клетка. И пак бих желал да повторя, че ако ние увреждаме ежедневно клетките с алкохол, никакви лекарства не могат да противодействат в достатъчна степен на алкохола. За тези, които вече имат преддиабет или захарен диабет тип 2, се ползват лекарства, които са регистрирани с тези индикации. Това е широко използваният метформин, това е пиоглитазона и това са GLP-1 агонистите, от които основно се прилагат инжекционни форми, но в последните години има разработена и перорална форма. И отново искам да отбележа, че няма лекарство, което да може да противодейства в пълна степен на вредите, които ние можем да нанесем на черния си дроб с прекалено ядене и с употреба на алкохол.